Как е по-добре? Така или така? Така или така? Така или така? По-добре така. Здравейте, хора! Както казах в предишното видео, което казах, че ще го кача днес, както и това видео, което в момента правя, ще кача днес. И мисля утре сутринта, като стана, да кача още едно видео. За което ще как се прави прочистваща маска на вашето лице. Опа. Така де, аз не мога да те опиша като супер яка, готина и хубава. Не знам. Вие кажете. Това. Пишете в коментарите. Пишете много съобщения в коментарите. Пращайте и пишете, и пишете, и пращайте, и пишете, и пращайте, и пишете, и пращайте, и пишете, и пращайте, и пишете. Ама знаеш какво? Май по-добре да пишете. Яко лице. Да. И за това, дето ви казах че ще правим окраска на билетчетата, ще го направим сега, защото предното видео стана твърде дълго и не успях да го оформям, така да го кажа. Затова окрасата, която ще направим, ще бъде с ножица. Вижте, слагате го ето така. И притискате. Предполагам, че всички знаете как се прави това. И така се получава. И трябва да се получи нещо, както моето се получи. Ето такова. Нещо такова. И така правите на всички билетчета. Билетчета ли, късметчета ли, няма значение. Нещо. По-скоро като... Извинете. Тези неща са по-скоро... Тъп, падащ телефон. Тези неща са, както казах, по-скоро като нещо, което се... Не знам как да го нарека, но е някакво билетчета или късметчета. Така ще го кажа. Така правите с всички билетчета или късметчета. Не знам. И така. Но поне за мен много не ми хареса много. Направих само едно такова, което на него билетче пише: ще имаш много коли. Точно това съм оцелила аз. Добре. Сега аз ще си изтегля някои от тези билетчета, така да ги нарека, и ще видя какво ще ми се падне. Ето това искам.
Ще имаш много пари и богаташката дойде. Чакай, искам още едно да си изтегля. И ето и това ще бъде. Не искам да се женя. И не искам да се женя. Не искам все още да се женя. На тебе ти се пада женитба. Не е честно. 2 пъти в годината ми се падна женитба вече. Не е честно. Аз съм още малка. Добре, сега пак се тегля. Женитба, после ти ще имаш любов. Какво става тук, бе, хора? Сега това да го видя. Какво ми се пада? Танци! Танци, танци. Танци, танци. Танци, танци. Сори, трябва още един път да теглям. Тегля си и това. Това искам. Ти ще имаш нова къща. Аз не искам нова къща. Моята къща си е достатъчно голяма. Не искам нова къща. Точка! Така, изтеглих си билетчетата и нека да започваме с програмата за музика. И сега, тази програма ще я направим сега. Момент. Първото нещо, което ще ви трябва е ножица, линия, химикал и малко листчета. А сега да започваме. Първото нещо, което ще направите е да отрежете ето това с линията, ако искате. Сега правим играта музика. Няма значение как ги режете, но аз се опитвам моите да бъдат просто перфектни. А вас ще ги правете както си искате. Ето, нас не се получиха от едното от 3 листчета. От това първо ще направя ето това. Там където пише бележки, ще го махна. Ще изрежа ето тази част. И ще направя ето така. Дано да виждате какво правя. Ето. Къде я сложа тази лампа? Ето така. Малко правите. И сега отново се повтаря същата история. Получихме 2 листчета. Сега. На мен ми свършиха листчетата. Режа. Вземам си листче от ето това, моето тефтерче. Аз го взех ето така. Това е моето вземане без линия. Но за това, ако ще направя
Ето така. Ето го лището. Лампата пада, лампата пада. Ето го. Сега махате бележките. Правите така. Виждате ли? Аха, нищо не сте видели, значи. Виждате тези листчета само. Да виждате ли? Да. И ето така. Получиха ни се, на мен ми се получиха 2, 4, 6, 7 листчета. Но на дължини. А иначе, като на всяко листче направи така, се получат 2, 4, 6, 8, 10, 10, да, и 12, 12 и 14. Това ще са много малко листчета. Затова аз ще отреза още 6 листчета. Сега от тук, значи, ще направя само ето така. Тук сега пак идва рязане. Режем ето тук, където пише бележки. Поне на моята тефтерче така пише. Не знам за вашите. Не съм идвала във вас. И така. Сега правите една изрезка. Ще... добре, но ще направим така една изрезчица. Но значи листчетата трябва да бъдат по-дълги. Към ето толкова. И това го режем на две и така. Вече май се получиха 6 листчета, но още 6 листчета се получиха май, но няма значение, тъй като има много песни. Така. На мен ми се получиха. Сега ще ви кажа. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18,
18, 20, 22, 22, 24, 24, така, 26 и 28. 28 листчета. Да не оставаме на празно, ще изрежа още 2, за да се получат 30 листчета. Така, сега на тези листчета пишете каквито песни искате и ги слагате в другата част на кутията, която при мен се пада ето тази. Ето тази тук, празната. А тук съм сложила моите игри. Не са много, но все пак има нещо. Добре. Довиждане от мен. Сега ще кача тези видеоклипове и ще кача друг видеоклип утре сутринта. Бай в новогодишния ден. Бай от мен. За сега. Чуйме. Бум! Довиждане, хора, на следващият ми видеоклип. Това беше от мен.